Здравейте, VBOX 7, аз съм Димитър, а това е... Някои от вас сигурно сте чудили защо наскоро нямаше клипове. Отговорът е, че просто бях болен и работех с приятели, работихме по един нов проект, казва се All Over TV Net. Беше в YouTube, но изглежда, че нищо не се получи и аз започвам сам да развивам нова регистрация. Там ще качвам влогове на... тези влогове, които качвам тук, ще ги качвам и в YouTube, ще качвам влогове и на английски език. Също така ще качвам игри, музика и други неща. На игрите ще играя аз. Предимно ще има геймплейове или най-вероятно ще играя с някой едно в едно или просто ще цъкам играта и ще реша да направя клип. Ще ви оставя линк към профила ми, надявам се да ме подкрепите, като се абонирате за мен в YouTube. Наистина много ще ми помогнете, ще се радвам много. Ако искате и тук да качвам клипове на игри, които ще бъдат различни от YouTube, може да ми пишете коментарче долу. Например, искам да качваш игри и тук. Така, искам да се извиня ужасно много, че не можах да качвам клипове. Наистина имам желание да качвам клипове, но нямам възможност просто. Просто като съм болен, нямам настроение за нищо и всичко скапа на работа. Сега вече съм добре и поредицата от клипове ще продължи. Следващия петък ще има 4 клипа може би, за да се реванширам. Същи клипове ще бъдат и в YouTube. Плюс ще има там още един клип, който ще е на английски език блог. И ще има всеки ден ще качвам клипове на игри. Ще едитвам на Alabama, знаете как. Мисля да играя Call of Duty, Modern Warfare 3. Ще качвам на CS, на Minecraft, на World of Warcraft. Имаше една игричка онлайн, Draken Sank или нещо такова беше, може на нея да направя геймплей. Има още там игри хубави, ще ви ги снимам там. Ако искате, може да цъкаме нещо заедно, тези игри ако играете, пишете ми в коментар, Ако искате скайпа ми, може да видите в някои от старите влогове съм го оставил или в профила ми, там съм записал скайпа ми, може да свържете с мен в Фейсбука или да намерите в профила ми също и YouTube канала. Или най-лесно ще го намерите в описанието. Надявам се, че ще го намерите. Утре ще направя клип на въпросите и отговорите, за което се извинявам, че не съм качвал клип. Ако имате някакви въпроси, моля, питайте ме долу, ще ви отговоря. Надявам се да ме подкрепите отново в YouTube. Ще съм много благодарен. Благодаря на всички за вниманието и чао!